Челник, що се услови рано са балям, бе? Челника ли? Да, челника. Челника е тъмно там. Там е тъмно. Искам да сложа таван, защото е минус, той плюс 12-13 градуса вътре. Трябва да е 17 да носят. Те се влияят от всичко, от шум, от храна, от температура, дори от мириза на постелята. Леле! Ти по-чувствителни от човека, бе. Ти психолог на пилета май се изводи. Да, но той, кажи го. Нямам думи. Кокошката е много нахална. Такава като граблива, като неподчинена и т.н. нататък. Не се подава на дресировка. Не знам, Те земи твои ли са? Ето, тук ми го остава. Той на Тихомира е тук в този край. Му направи едно П, а той другото за мен го е остава. Да, ще го бъде. Ама мой да е и на този, там, братя Карамазови, да сега съдят века. Кои са те братя Карамазови? Те не умряха ли, бе? Ей, тук, виждай му го оградил тъй. Да. Ей го там, ей летичката. Оградил му го. Да, се върнем към кокошките пак. Туйката възпитано. Тукачката, макар че и дива, и тя възпитана. А той нахално до безбожие. Ходи между тях, тормози ги. И меде ръната. И ръната е какво ли не.